Какво ядеш ти, бе? Я да видя. На децата играчката ли? Психо. Ядеш мечка. Да, играчката тук. Какво е, психо? Какво искаш да изядеш всички птички ли? Какво? Я да видя. Къде са птички? Какво ти става? Какво? Да те видим. Намери си нещо друго да убиваш. Психо. Психо. Кой е там? Изяж го. Кой е там?